ме. Говори бързо и не приема не за отговор. Николаевци много, Джино един. Целият ми живот е бой и смях, бой и смях. Даже като малък, повечко бой от родителите. Майка ме бивши повече, да знаеш. Татко рядко. Слушай, отивам аз да се уча, да плувам. Нали, все пак трябва да имаш някакво понятие от плуване. Все пак в игра на волята си. Влизам аз в басейна. Какво ти кажа, хората вече като видяха, че влизам в басейна, аз си носят коктейли. Застават по ъглици, джакузи, човек. Влизам вътре. Какво да ти кажа, водата би, аз бия. Тя би, аз бия. Всички ме гледат. Това напред, там отпусни са. Викам, ела се отпусни, Тия към това желязо отпускали са. Към това е да хвърлиш една арматура във водата. Същата работа. И така 6 месеца. Платен бой. Ама ела ме виж сега, човек. Майкъл Фелс, брат му. Аз съм. В живота, така че аз застана така. В живота съм веселяк, на типиха съм хваткаджия или тарикат. И гледам, нали, да е измана от тук, от там и както и в живота, така и в борбата. С хватки до успеха. За всички тези години така и не се научих да губя. Даже като тренирам с децата и на тях не дам да му побеждават. Те се знаят. С последния си зъб останал в устата, ще го изплюя, окото ще му изваля, човек. Аз не се предавам, човек. Как ще се предам? А в личен план имам няколко загуби. Заради игри на волята, пак съм без приятелка. Що? Уж имаме приятелка, ама тя бе май нещо не беше много съгласна да влизам в игри на волята. И стара една 10 си преди да дойдем, замина работа. В предаването влизам без багаж. Сам самичък, ни мил, ни драг. Ще се състезавам, ще се забавлявам, ще дам всичко от себе си, човек. Това предаване не знае каква чума е докарал тук. Готови ли сте за Дино? Готови ли са според тебе? Не мога да се представят.